Господа, брати и сестри. Благодарим на Бога, че Бог ни даде една голяма възможност днес тази вечер да бъдем тук и да изучаваме Библията. Днес ще имаме част от лекторина по Библията. И аз благодаря на Бога, че вие се озовахте в това наше училище, за да можем да изучаваме Библията, защото това е най-доброто нещо в живота на християнина, да изучаваме Христовото Слово. Защото вярата идва от Христовото Слово. И благодаря на Бога, че днес тази вечер ще изучаваме заедно с вас младежите Христовото Слово. Днес ще имаме тази тема викторина по Библията. И ще ви задам въпроси, защото това са подходящи за тинейджери и младежи. Аз вярвам, че наистина всеки, който обича да изучава Библията, ще бъдем заедно и ще продължаваме с въпроси и отговори. Аз ще ви задам няколко въпроса, с които аз вярвам, че вие може да ги отговорите, за това да видим какво сме изучавали до сега, за да можем да разберем какво Господ ни дал в нашия живот. Първи въпрос ще ви задам. За колко дни Бог създаде Вселената? За 6. За 6 дни. Къде го пише? Битие, 1 глава, 31 стих. И там казва в Битие, 1 глава, 31 стих, следното, който би желал да говорим всичките Божие Слово и да казва: и Бог видя всичко, което сътвори, и ето беше твърде добро, и настана вечер, и настана утро, ден 6. Слава на Господа. Аз бих желал да направим сега една илюстрация на сътворението. Всички вие преди малко размишляваме за дните на сътворението, как Бог създаде сътворението и всички заедно ще размишляваме тази вечер. Първи ден какво създаде Бог? Земята. Втория ден? Големи ден. Третия ден? Сушата. Четвъртия ден? Слънцето. Виждате ли как Бог съчетава нещата си? Дните на сътворението. Бог създаде първия ден светлината. В четвъртия ден виждаме Слънцето, луната и звездите. Защото голямото светило, това са две светила, за което се говори Библията, че по-голямото светило е Слънцето, а по-голямото светило е луната и звездите. И какво съчетание днес тази вечер, мили брати и сестри? Първият ден с четвъртия ден. Защото Бог трябваше да създаде светлината, за да може това слънце, за да може да даде и радостта си към нас, към хората, за да имаме светлина. Както един коментор, ако няма гориво, то няма какво да даде като топлина или като господян. Но днес след тази вечер благодаря на Бога, че Бог е най-добре сътворител в нашия живот. Сътворява животът ни, сътворява душата ни, сътвори духът ни, сътвори и тялото ни. Това са три компромента, от които ние се нуждаем да го разбираме. Апостол Павел казва, че ние трябва да ги пазим до пришествието на нашия Господ Исус Христос. Без това. На петия ден какво създаде Бог? Вижте какво съчетание. Видяхте ли преди малко как Господ показва със стрелка, че петия ден е съчетан с втория ден, защото Бог на втория ден създаде морето и небето, защото там имаше небосвод и той раздели тази вода. И там казва рибите и птиците. Рибите къде са най-добре, къде са най-спокойни? А птиците? Може ли рибата да стои на небето, навън да слуша? Защо? Защото тя няма живот, няма да може да живее. Може ли птицата да стои в морето, да плува? Защо? Защото там няма за нея живот. Защото Господ е заповядал рибата да се бъде в морето, а птичката да се бъде на небето да хвърчи. Какво друго е направил Господ, кой е заповядал за човека, за християнина? Къде ще бъде най-свободен християнина? В света или в църквата? В църквата, както рибата за морето, птичката за небето и човекът, християнина за църквата. Слава на Господа, брата! Благодарим на Бога и шестия ден Божието Слово казва, ще със стрелка, както посочва какво съчетание. Шестия ден какво създаде? Земя, живот и човека. Вижте, Бог направи хора слушате растенията, за да може човека и животните да живеят.
какво голямо съчетание от страна на нашия Господ, велик Господ. Благодарим на Господа. Слава на Господа, брат! На седмия ден какво направи Господ? Ден за почивка и планиране пред Бога. Нека да благодарим на Господа, нека да издигнем ръце и да казваме: Господи, благословено да бъде името Ти от сега и до века. Нека Твоята благодат и Твоето помазание да почива върху нашия живот. Ако благослови младежите ни, благослови църквата ни, благослови кварталът ни, благослови градът ни, благослови страната ни България, благослови целия свят, защото Ти даде своя единороден Син, за да ни погини Ти, който вярва в Тебе. Но да имаме всички, кажете: вечен живот. Кажете всички: амин. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Дай ни днес ежедневния хляб и ни прости нам греховете, както ние прощаваме нашите длъжници. И не въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия, защото царството е Твое, силата и славата вечни. Амин.